След като ви показахме в отделни видеоревюта един по един всички флагман смартфони на познатите ни технологични гиганти, получихме много зрителски писма с питане кой от тях е най-подходящ за покупка. Отговорът е труден, но ние от DigitalBG решихме да ви помогнем максимално с избора. За целта събрахме на едно място 5 от топ моделите смартфони, които родният пазар предлага в момента. Поредица от видеоревюта. Ще ви представим синтезирано и ще съпоставим характеристиките им. Така сами ще можете да ги сравните и в крайна сметка да изберете вашият фаворит. За целта ще очакваме вашите писма на електронната ни поща. Но нека не губим повече време, а преминем към това своеобразно дефиле на тези 5 върхови смартфона. Samsung Galaxy S4. Неговата премиера бе през март тази година, а цената на първите му продажбени бройки в момента в България е 1400 лева. Nokia Lumia 920. Той официално бе анонсиран през септември 2012 година, но продажбите му стартираха с известно закъснение. Цената му в момента е точно 960 лева. Sony Xperia Z. Революционният смартфон на Sony откри един изцяло нов клас мобилни джаджи през февруари 2013 година. Най-ниската официална цена, на която го намерихме в България, е 1090 лева. LG Optimus G. Смартфона също бе анонсиран през октомври 2012 година, но продажбите му са факт едва от месец. Цената, на която успяхме да го намерим в България, е 880 лева. HTC One. Това е един от последно появилите се на пазара флагмани. Световната му премиера отбелязахме в края на февруари. Цената, на която се продава в България, бележи рекордните за HTC 1350 лева. Дизайн и размери. Samsung Galaxy S4 се предлага в две цветови разновидности – черен и бял. Аглите са заоблени, а формата удобна за работа с една ръка. Той е единственият от четирите смартфона, който има свалящ се заден панел и следствие достъп до батерията. Точните му габарити са 136,6 мм височина, на 69,8 мм ширина и дебелина от 7,9 мм. Теглото на телефона е точно 130 грама. Nokia Lumia 920 има богат избор от цветове, общо 5 – черно, сиво, червено, жълто и бяло. Характерен момент в дизайна му е моноблоковата цялост, комбинирана с отсичане в късите страни и заобляне в дългите. Неговите габарити са 130,3 мм височина, на 70,8 ширина и дебелина от 10,7 мм. Със своите 185 грама Lumia 920 определено тежи на мястото си. Sony Xperia Z. При него цветовите варианти са черен, бял или лав. Формата отсечена, с леко заобляне в ъглите, като в един от тях има ухо за закрепване на връзка. Задният панел е стъклен, а целият корпус водо- и прахоустойчив. Размерите на Xperia Z са 139 мм височина, на 71 ширина и дебелина от 7,9. Теглото, независимо от протекцията, е 146 грама. LG Optimus G е единственият от четирите смартфона, който се предлага само с черен корпус. Задният му панел има гланцирана, ефектна текстура. Периферната линия е отсечена. Като размери Optimus G е висок 131,9 мм, широк 68,9 и дебел 8,5 мм. Поставен на кантара, той достига 145 грама. HTC One. Дизайнът на единицата е впечатляващ и иновативен. Смартфона е моноблок, комбинация от матиран алуминий и бяла пластика. Цветовите варианти са черен, сребрист и червен, а габаритите 137,4 мм височина, на 68,2 ширина и дебелина от 9,3 мм. Теглото бележи 143 грама. Обобщавайки, Xperia Z може да снима под вода, най-лек е Galaxy S4, а двата смартфона заедно делят призовата позиция на дебелина – 7,9 мм.